Здравейте, приятели и читатели на блога magergov.com. Аз съм Мартин Гергов, или с други думи казано Mr. 3 Hours, който ви напомня да се храните правилно всеки 3 часа и да спазвате формулата на младостта: фитнес, диета, емоции, любов. В днешната тема ще отделя едно специално внимание на един човек, който наистина го заслужава, поне според мен. Всъщност това е единственият певец, който ме крадна от раз, когато първо слушах една негова песен, не мога да се сетя точното име, и след това, след като попаднах на неговата биография. Мерилин Менсън е роден с името Брайан Уорнър на 5 януари 1969 година и е американски музикант и лидер на групата Мерилин Менсън. Той е известен с предизвикателните си текстове, държане и визия, която със сигурност има и една немалка част от хората, които не харесват и определят може би като дяволска и така нататък. Лично аз пък не виждам нищо лошо в това, а напротив, виждам просто един невероятен актьор. Преди да се познавам с Мерилин Менсън, аз бях, да го кажем, фен, така е модерната дума, която казват, но не съм от тези фенове, които ходят, падат да гледат по стадионите и да чакат по една седмица своите певци и да предпадат и да плачат. Не съм от тези хора определено. Та преди Мерилин Менсън, аз бях фен на Майкъл Джексън. Майкъл Джексън беше един невероятен певец и актьор в едно, и това е нещо, което определено мен ме грабва. Тоест всеки един певец трябва да бъде и актьор, да бъде забавен, да бъде позитивен и да бъде иновативен. Именно такъв е Мерилин Менсън, който е имал един доста тежък живот. Та Брайан Уорнър е син на Хю Ангъс Уорнър и е роден в Кантън, Охайо. Баща му е бил продавач на мелнишки черги и се е бил в Виетнам, където е бил изложен на силен хербицид. Брайан, т.е. Мерилин Менсън, посещава от малък християнско училище, но е отвратен от лицемерието, с което се сблъсква там. Напълно съм съгласен с това негово виждане. И по-точно казано, той вижда една религия, проповядваща повече страх, отколкото добродетели. Проповедите, предричащи апокалипсиса, са оказали траен ефект върху неговите представи. Като се замислим всъщност, това е самата истина. Когато идем на църкви или там на разни религиозни храмове, все ни говорят за някакви извънземни сили, наречени Господ, Бог и така нататък. Може и много хора те почнат да плюят на словата, които изричам, но това си е ваша работа, това е лично мое мнение, защото аз съм ходил и в такива религиозни храмове и съм виждал всъщност за какво става дума, като отделен материал ще направя след време и именно за религията, която честно казвам аз ненавиждам. Изключително много ми хареса интервюто, което видях на Мерилин Менсън, което е направено от медията NMI, където те му показват няколко снимки, като целта е той да каже по нещо за всяка една снимка. Показват му снимка на Джони Деп, показват му снимка на Тендър и естествено снимка на всеизвестният Джизъс. В момента, в който той взима тази снимка и я вижда, той просто няма какво да каже и я изхвърля. Виждате и на видеото. Определено Мерилин Менсън е човекът, който ме грабва и мога да поставя в моите топ класации, и по-точно казвам, певецът вземащ първо място в моята топ листа за певци и актьори в едно. Той е различен,
комичен, същевременно твърд и непоклатим. Определено не се интересува от хорското мнение кой какво ще каже за него, а върши работата си по най-добрия начин. Сега като говоря за него, може би доста хора ще кажат, да, той не харесва Jesus, защото е дявол. Но представете си само един човек, който ненавижда религията, поне според Уикипедия, както там е отбелязано, че той не след като посещава християнско училище, е отвратен от лицемерието, с което се сблъсква там. Всъщност един човек, който не вярва в не обича религията, той не признава не само Господ, той не признава и дявола. Нали така? Защото откъде идва дявола, т.е. за него се говори в религиозните храмове. Господ и дявол. Вечната битка между доброто и злото. Всъщност обаче, специално за мен няма такава битка, всичко е в нашите мозъци, в нашите представи, които са ни наслагвани с течение на времето от бабите и дядовците, от историите, които са недоказани реално погледнато. Та, ева, казвам наистина на този невероятен певец и актьор в едно. Бях писал преди месец, правих доста опити да направя контакт с него. Бях писал на неговите менеджери, питах ги каква е вероятността да направя среща с него. Дори задавах въпроса, тогава ми кажете какво би струвало, за да направя среща с него, да направим едно интервю, да направим, дори бях си поставил за цел да направим една тренировка заедно с Мерилин Менсън. Естествено, аз не знам английски, но това не е проблем. Щях да си взема с мен преводач, но така и не приеха моята оферта, т.е. не дадоха отговор дори и за цена, смисъл такъв, да си платя колкото трябва, нормално, все пак това е известна личност, не може всеки да го ангажира с интервюта. Та, това е за Мерилин Менсън. От българските певци и актьори има един човек, който само така ме грабва, но той ме грабва наполовина. Това е всеизвестният Азис. Казвам наполовина, защото това, което гледах след време в неговите клипови изяви, той прекалено започна в един момент да набляга колко много вярва в Господ, а това мен специално определено не ме топли по никакъв начин, т.е. не ми харесва начинът му на мислене в тази насока и специално за това ме грабва на 50%. Чудесен изпълнител, чудесен актьор, от вас Господ определено не е в моя стил. Така че Мерилин Менсън е певецът и актьорът номер едно за мен. И в следващите теми се гответе да подхванат сериозно темата религия. Ще разкажа мои случки, с които съм се сблъсквал. Ще споделя и други, които човечеството се е сблъсквало, за които се говори, но масово народът ходи по религиозните къщи без да полага усилия за своето психическо израстване и физическо, надявайки се помощта да дойде етай отгоре. Е, няма да дойде. Благодаря ви, че ме гледахте и до нови срещи!